3К. Зачем да продавам? Имаш някаква както ферма, Не, нямам никакви ферми. На мен не ми се занимава да правя както ферма. Ма ние нали имахме? Тя както ферма прави по 20 както са на ден. Те направиха динята да не може да се продава. Много тъпо. Warpaint. Значи до 9 часа трябва да се направи един клип, до 10 часа да го обработа и до 11 часа да е качен. Пак 3 фен мога. Да си ми пише баш сега. Аре, аз съм ти хелпвам. И какво става, хора, аз съм клики тук с мене по бейтера. И сега ще скачаме на енда. Той скочва, да, ще му помагам. Къде си? Бе, почти. Къде е? Кажи някакви координати там. 88-17. 88-17. Ма в някакъв трап ли си? Не. 88. За майка ми ще влезе. Трябва да се фиксна. What the... Къде си, бе? Ето ме за тебе. Къде е? За тебе. О, бе. Той е хак. Да, знам, много кеви. Много нищо. И пак му. Ам protection тройка. Ама аз му искам само спитката и страничката. Майко, какво това е? Леле! О, аз се бил сбрал. Къде тираха всички? Ето ги. Бах ти представи да бе. Не бе, ще бутнат. Не пука. О, няма влизам тук. Не. О, тук е майка. О, мага. Лъкър съм. Що не мяташ перли? Защото метнах. Ще не мяташ перли, защото метнах. Метнах. И след това се метнах долу в трапа. То трап ефективен ли гледам? Не. Някакъв ми скочи. Берко. Кой? Берко, Берко мача Рушев. бяга. Избяга ли му? Аз тук ще се призавеждам за 3 Това се лева. изкарва супер. После. Та хора, гласувайте да се покажа там мишките тия неща. Че му слагаш на клипа отдолу музика някаква. Не. Така лекичко да си вървече. Докато си чува гласа. Все тая ми. Къде си?
Марко е в началото. Зад тебе са. Леле, майко, платвам ми. Те тук скочили някой, аз чуя да им скачам. Аре да им скачам. Айде. И. Сега ако ти скочат повече, скачим отгоре на дървото и ще ми избягаме. Окей. Прави това, бе. Давай на това перото да ми проработи. Ей, мистер Луиса. Какво става? Нещо много пи и пи. Давай. Неговия трап ли? Мама. Абе, давай да му се хвърляме, аз съм с такива. Не знам какво правя. И аз нямам да представя в момента по кой бия. Я излез, излез. Давай, точно това направих. Кажи, ако искаш. Не, той не умря. А, така. Аз съм за го тъщи. Аз за един. Добре. Вече се сърва. Аз чуем на енда. Окей. Абе... Чул се. Искам да взема още един трап някъде. Аз искам да имам поне един та. Вземите. Аз мога, че дам отце за моя, ама... То е Къде? много... Назад. Назад не искам. Искам напред. Ай, къде си? Виждам повече. Тук е скочил някакъв. На мен обаче кочката ми е тим. Ще му кажем тебе. Ще го скочи до стром. Да му кажа да те бие или да не те бие. Да ме бие. Добре, значи няма ти хелпвам, защото той ме е тим на мене. Давай на 4 сърца. Дай дропваш го. Колко е? На 12. Овча и скочи някаква виска, аз съм ти хелпвам. Сигурно му е тим. Тим ли му е? Тим не може. Добре, бе, сега... Нямам си на представа. Давай да го налагаме това ексуайт пандата. Той е слаб. Не знам. Мисляме за клика. Остави да си мисли. Остава сега. Лап. Куче. Мен той е долу в плейс ми е тим. Кой е? Долу в плейс. Добре. Тук Аз мисля. бах ти тапага. Допреди Гледай това го. да ме биеш, сам искаш тим. Малко жал.
Не може да целя, той се търпи. Абе, кампет, за каквото бие, аз сега ще му разкажа играта. Не, нека ме бие. Кой викаш? Нека да ме бие. Тома ще му бие. Добре, бе. Ето сега. Иска да му покажа как се играе PvP. Ми дай кеби мече. На мен кампет не тим. Абе, на това само на комбо да му хвана на след пандата. По-скоро той фан Абе, пак ли умрях, бе? Мят ли перли стените? Метнах, не ми отчете. Андре, Много са бъгави перлите. той Цулов Плейс е добър. Кой? И Цулов Плейс. Да, знам. Мале, вчера еднахме едни. Фи. О, забравих имената. Ама аз с мистер Луиса взехме много бутуши и много тройки взехме. Това как ми скача така много. Не знам за какво имам чувство, че меча бие малко повече демидж от таксито. Аз сега на седмица ще бия без таксито. Що? Еми да се събера малко. Добре идея. Ало, кацата ми начала. Къде си? Не знам. Срещу кой се видиш? Хи, Х, Г, Ф, нещо си. Глупости. Но той влез на сейфа много. Къде Айде, пък? стига бяга в бок. Кажеш някакви координати. Минус 110, 110. О, да. Къде се качи това са? Ти си много далече, бе. Да, да. Това не знам къде ти. Мобилите. Не, паднах някакъв сейф. Налага ли ти това? Не, то слаб. Аз го те избягам. Избяга ли ти? Да. Аз се представям нямам повече стрелен в изпълни. То съм метна първо. Ха! Бах тяка. Как се пише? Как ти каза, че си пише това? Кой как се пише? Това, който ти казах. С какво започваше? Да. Забравих. Ей, как са ни закрили трапа. Аз съм го закрил. Що? Да го правя. Ако искаш го открием до някакво. Не съм спрял водата. Не бе, аз му слагам хубаво пари. Само така, че кажеш го да видим. Абе, имаш... Скачих на 4 ма. Къде? Що Не си? дали си? От началото точно, ма те са тим, май.
Как съм, Николай? Чакай малко, че си малко 4. Идем да ти хапвам. Умря ли? Не. Аре, аз съм ти хапвам. Колко са ти много... Гледай сега. Не. Ела. Вираш ли ме? Цъкни F5. Да, виждам. Не, ти не си, да, виждам. Вираш ли го и това дърво, е така направи. Не мога да се качвам на него. А вече не може ли? Да, на мен не Колко ми. знам как гейските номера ги знам. Не, аз... По-добре да се набря в някой... Колко? Къде отиваш, бе? Майната си. Те всички... Зоната той ще обаче. Мисля, зоната ми. Добре, това беше самоубийство. Много скочиха ми. Ами явно ще правя 2-2. Къде си? Някакъв умрял трап. Кажи такова. 241-207. Идвам. Умирам. Не, умрях. Как е? Майко, мразя се. Аз... Бутнаха му от високо, паднах и мисля, че няма ще умра, метнах перо и умрях. И това ми мисля до скоро.